Добро утро в 3.10. Добро утро. Пах ти, поравате. На дискотека мъжото не спало 3.10. Ама защо ме бият мене? Хвърляте перото! Виж го! Он го трепаха с диня, брат! Как да те гръмна? Няма да игра! Няма да игра! Няма да игра! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod PedoBear, където освен монстъра, днес и Shadow Fox ще цъка с нас. Разбира се, вие ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и ви пожелавам приятно гледане. Остана? Фокс, тебе те пусна педо и те изкара. Ебаваш се! Ебаваш се! То пич ме хвърля с... Абе, не диши в мене, бе, наркоман! О, ето го перото! Миличкият миньон сега ще умре! Сплескаха ли го? Ама това защо ме режи и с ножа, бе? Един от нашите ми свали 7 кръв вече. Бах ти и лошия. Какво, монстър е? Къде си, бе, педо? Ето го! Не знам, чакай, че то маняк идва обаче. Скачаме насам. Минус малко кръв. Картата е хубава, между другото. Благоприятна и за двете страни, бих казал аз. Ау! Няма такова нищо. Щях да падна за една бройка. Сега, много се чудя дали мога да стигна до там. Добре, мога да стигна до там. Само, че трябва да мина от сам. Я чакайте малко. Ще се кача на този контейнер. И тук има въжен мост, който не знам дали лаче ще проработи, ако го пробвам. Я по-добре да не рискувам. Или пък не, ще рискувам. Добре. Мога да ходя по него. Човек, тази карта е огромна. Ох, бе! Ама той я ме шива с пуханки и ми сваля кръв. Ама този за 17 000, не е ли за шапки и такива работи? Брат, той я ми свали 50 хелт. Няма да коментирам. Ей! Да ти изсъкнат пуканките в устата! Абе, това педо защо не гони ме? Чай да го проверя какво прави. Ето го, вижте го. Мила! Тя е на 5 кръв! Перото е на 5 кръв, а реално мога да го убия сега, ако искам. Той затова се пази. Да, се вас има кофа за букука. Не, има вариант точно до тебе. Ела тук, напред отиди на края на сграда. Ама защо ме бият мене? Хвърляте перото! Виж го! Он го трепаха с диня, брат! То те шибна с диня в главата и ти умря. What the fuck? Чакай малко, как те ланшотна с диня? Не знам. Не ми каза, че си педо. Не. Минус на две перота. Намерих радиация. Аз съм в някаква сграда затворен. Ми излез от нея, за да се намерим. А, видях педото къде е на покрито, къде ти умря. Еми, едното е горе. Пускам бомба, бат. Каква бомба, бе? Дай да ги хвърляме, тук има варел. Аз хвърли вече един варел, ама... Мога ли да те шибам? Кой си ти? Не знам кой си, но ще се опитам да те шибам. Мале ще да падна. Добре, как се хвърлят те? Как го хвърлиха по мене? А, его Васко, къде е? Идвам. Аз се качвам нагоре. Къде си, бе? Чакай, ще донеса варела. Ще донеса силен варел. Взривяваш се. Абе, то под мен има варел по принципа, ама не знам как да го хвърля. Нищо, аз съм вътре, вече. Да, но най-вероятно си наблюдаващ. Здравей, ой, пада ми варелчето. Кесте, защо можем само Рори? Лили! Оцеля! Убих го, пича! Оцеля! Пак ти бързията! Ма чакай малко този, що за фон билахме. Ето монстъра. Монстър е, тебе ти свали 10 хелт, как стана това? Не знам, той ми гръмна варела с ножката. Едино просто, затова трябва да скубим ножки. Васе, искаш ли ето на тук, където е... Това странния комунистически блок. Ти да не умреш от тук обаче? Не знам, затова слуши първи тествай. Аз няма да умра, аз имам... бавно падане... Да, ти си някак си... Някой ти е дал точки на тебе, чугун. Не ми е дал, сам си ги изкарах. Няма, не можеш да си ги изкараш сам, защото не си бил толкова повече в сервера, че да вземеш толкова много точка. Не си. Свали ми 5 кръв. Много лошо. Нещо стана. Ами да, май се налива вода. Вода! Ей, нагоре! Защо скочих, бе?
Еми, не знам. Къде пътя? Мастаре! Ще отдавим! Идвам. Ама не, върни се, къде бе, защо отиде там? Не, пора високо. Спрямай. Това не беше най-високото. Аз спря за сега. Ама ще продължи да се налива след време. Ева насам. Давай нагоре, аз тука бях преди малко. Оп. Баси картата. Наводнение. Никога не трябва да оставяме варела сам. Ей, там горе може, там може да се качи още по-горе. Има ли как да се фиксира? Айде направо да тръгваме. Монстъра, ще ме убиеш, бе! Това се е земетресение има. Да, усещам. Годзила ли идва? О! Дотова ме бие спукан, тя се махам. То ще ме убие. Махам се. Да, да, варела да си го взривя в себе си. Идват. Педото е на хеликоптера. Ай, мъж въземно над нас, бе, Васе! Къде бе? Ач! Е, не му! Леле, майко! Това от кога го имаме? Леле, аз ще ти е трансформа на звуцивате. И аз? Този ще измуче света. Всичко се мандръса. Мога ли да отида на гости? Или паркират, или ще ни взривяват. Не знам. Май ще взривяват. По-скоро да. Абе, какви сте парадящи са звуци? Между другото, едното педо е умряло. Леле, стрелят лъчи! Аз не тя! Василе, аз не тя! Измукват го! Измукват го от цена! То няма гравитация! Да, няма гравитация. Това пича унищожи. Брат, това е брутално яко! Това преди го нямаше. А ако се пипна до тия лъчи, дали ще умра? Я по-добре да не рискувам. Аз ще умрях. А, нещо падна до мене! Какво е това, бе? Няма до тебе. Отивам на лъча да видя какво ще стане. Чакай! Нещо пада наистина. Оле, боже. Лъч светлина. Тук има някаква топка. Моята душа. Чакай, искам да взема. Стой! 3 секунди. Какво прави тази топка? Ще умра ли? Супер сила! Дай ми я, бе! Не е супер сила. Това е топка. Умрях! Как умря? Не, жив съм, оцелях. Чакай сега, какво стана, оцеляхме до края всички ли? Фокс е педо! Бах ти фразията! Фокс е за втори път е педо! Как съм педо? Аз още дори не знам какво става. Еми, браво, Фокс. Да не разбереш. Ехо? Даунлоудва ми нещо. Ето го там седи. Здрасти! Чакай! Мога да се мърдам! Добре, ама аз виждам герои! Добре, нали само трябва да косна, няма нищо друго. Така сме започнали и ние, не се притеснявай. Едно време снимахме с ерори. Аре! Вече не стига, че гърми, пък и убива. Бах тя рабина. Фокс, аз съм в една много прашна стая, брат. Късмет. Добре, искате ли да си поговориме, а? Оп! Той я уби вече. Погалих едно дете. Едно дете погалих току-що. На тебе ще ти пикам в устата! Само не дей там. Само да не се хвърля сам да падна от карта. Това възможно ли е? Стефан го направи. Приятелят ти педо. Тук що се самоубил. Остана сам. Са жив ли? Да бе, да. О-оу. Арабин! Защо има някакви... Да, къде си? Бях близо до тебе. Я по-добре да не съм. Така ще е много готино. Усещаш ли се? Аз просто искам да си поговоря с един приятел. Айде. Брат, той ме преследва да му бие. Аз ще го репортна. И ни потърси. Постарай се малко. Как да ви потърся? Може да ми помогнеш. Ела да убиеш това примере. Фокс, ела да убиеш това примере, моля ти се. Къде? Фокс, чакай, ще ги хвана в капана. Ето с бурето. Ела, ходя към тебе, за тебе надолу, по пръчката. Ето зад мене губи, моля ти се. Добре. Бе, Фокс! Ама ти какво правиш? Убий го това за мене! Отивам! Монстре, ти защо беше там? Браво, Фокс! Сега ще го подгоня. Не съм го убил! Чакай! Мизерника мръсен! Маймуна, шимпанзе, орангутан. Че го хвана! Те всички са тука! Чай да не хванеш мене! Има маймуна! Айде! Ела ми! Аз съм по-бърз от тях, нали? Не. Да, с толкова малко, че няма да го усетиш. Така, една маймуна. Браво! Лошо се! Нищо! Защо за... Убий него! Това е важното! Аз си как той добре! Това е важното! Нямам си на идея защо трябваше да го убивам, ама да! Колко хора са живи? Всички! В момента добре ли се справя? На практика всички! Фокс, много добре се справяш! Имаш 9 убийства! Убил си почти всички!
Четири човека ти остават. Чакай! Ние сме точно най-добри в това. Монстъра! Стигаме! Брат, от един месец насам не съм се паднал нито един път, педобер. Разбираш ли? А сега е монстъра. Монстъра ли? Монстъра е, нали знаеш колко добри приятели сме от миналия рунд? Монстър е, да паднеш от 14-ти етаж, дано! Виж, ще ти помага... Той не мисля, че има откъде друга да падне. Да, пичо, значи съм за тебе твърде късно. Добре, монстър е... Това женска пединка ли е това, бе? Ти си мъртва. Леле! Това ти ли си? А, монстър, ала! Виж, виж, и тук има приятел. Скитъл ни пише! Шадоле! Монстър е! Аха, това ли е монстъра? Да, ето го! Убий го! Но не и мен! Никога мен! Не, монстър. Аз ще ви остава за десерт. Ще ни оставиш ти, ей! Ей! Спокойно, бе, не тичи толкова бързо, няма да се хвана, няма опасност за живота ти. Ей, монстър е подкупен! Удар ли си, бе ти? Абе, ти ма умен ли си, как се забива? Ударих! Брат, заби се в фака на подпора, бе, човек! Вие се съм... Какво? Фокс, ти се съм уби, така ли? Фокс, да се блъсна и аз бях от него и се шипнах. Защото не можа да спра на време. Вие сте гениални. Абе, Фокс, а другото педо се крие в сграда, брат. И главата му стърчи. Леле! Това как гръмна? Ма, аз защо не го убивам? Защото той бъде фалфа. Аз бях в него. Не си бил в него. В него бях, нали се вижда? А, водата, мале! Водата давай! Стърчи. Давай! Да. Браво, бе! Да, монстър почти се уби. Монстър е самоубили се? Не. Зив е, то може да се плува. Виж го малкия мизерник. Абе, виж ме, ама къде си ти, бе? Тай да майна. Аз виждам мъсето. Айде, тай, аз гази. Фокс, прави ли го? Монстър е. Къде е това, бе? Монстър е, погледни нагоре. Аз Василия няма ти убия, но просто, да, знам, видях едно от предния още. Той за какво му говори? Какво? Нищо, малко развиваш. Фокс, ще го пробвам. Добре. Горе и назад. Да, да. Почти. Еми, вече гледай надолу. Еми, не се получи. Браво се. А, да, слаб съм. Колко бисто направи? Можех и аз да спечеля. Айде! Айде! Мой ред е! То. Аха. Разбирам. По един след друг. Аз не съм паткакът Васил и също ще му се покажа, защото не съм жал. Пак виждам мутиралата тарантула, ама Васето не го знам къде. Е, сега ще ви разкажа града на всички, да ще ви изям, ще ви изнасиля. Защо не сме ли съюзници? Ще ме станувате, обещавам ви. А това е предатора, той се обърна. Ема тук бе. Се? Един. Ааа, его е мечето. Мечето, педо. Трима, четирима. Предатора ме гърби, докато Васил ми влизам с... Аз ги виждам и двамата, те седат на едно място. Ема тук маймуна. Нямаше да убиеш, нищо не ти е взел. Шимпанзе гадо, ела. Кво направи той, бе? То ме хвърля с пуканки, иска да ме убие. Маймуната умря. Е, сте сме добри приятели, нали? Да, много добри. А, добре, окей. Това е това, бе, нещо гръмна тука. Трябва да направиш 12 убийства. Аз все още виждам едно мече. Така. 12 убийства, викаш монстър, то няма толкова хора за жалост. То сега ще се опита да ме хвърля, нали? 12 убийства, за да минеш мене. Аааа, иска да ме... Монстър, ти си направил 11 ли? Да, бихте. Умри, бе! Умри! Да, бихте. Дъното. Аз не убих Васил, който се питаше да троли, така че... Знаете ли къме... Аз още виждам Васето. Единственият проблем е, че и другото перо с мен играе, а това с вас не играеше. И в момента има 3 убийства. Той се съм уби! Добре! Това се бори за моя убийство! Той се съм... А не, жив е. Може да не го хванеш, как да... Не се съм убил, виждам го долу по дяволите. Така да е, това ти казвам, жив е! Да ме кик чух, обаче нито едно педори не е идвало насам. Къде? А, един се съм уби. Чакай, аз ще отида да видя Фокса как е. Фокс, къде си е човек? Насам виждам човек. Аз съм... Брат, ама... Тая карта е много притеснителна. Аз дори не знам как се разкачи. А, от тук. От тук? От тук? А, мечо! Мечо! Айде не насам! Мечо! Айде не насам! Арабин! Не насам! Умря! Не! Умря! Мятай се, да не му дадеш убийство! Умря! Как ме хвана? Кол се взриви! А, не съм? То се самоби пак, нали? Не. Пак долу се метна.
Ела бе! Няма да стане. А чай, монстър ти умря ли? Да, буквално в началото ме изгърби предатора да контролях Васил. Ох, щях да падна! Я батъл паса, нищо не са дали още. Тяхната семска мисия. Къде отиде тоз, бе? Осе, пожелавам ти смърт. Не може. А, лети ли е срам, бе? Аз не виждам хора, бе! Ама той има един, два, три... Осето няма да ни мине. Еми аз не виждам хора! Те еми, лошо. Виж, може да ме пощадиш и ще ти кажа къде има поне 5 човека. Така. Ела тука. Бокс микрофонът ти варира между много силно и много слабо. И не знам как да те оправиш от монстра. Къде отиде тос? What is love? А виж го са! То се самоуби! Как да направя убийство аз като те се самоубиват? Ох, браво. Мизерник. Ела бе! Оправдания вас. Бъни хопър, брат! Няма хора! От един на четирите покрива и виж портрета на Бойко. Ох, Бойко. Ела тука малка от пица. От един на четирите покрива и оттам има един жълт портрет на Бойко. Да тебе? Моля? Е, не го ли знаете, бе? Василе, ти трябва го знаеш. Чакай малко, бе. За три покрива ли? Чакай, че гонят тия малките... Четири покрива на една сграда и там има една... Един жълт портрет на Батлер. Умря! Па, нямам идея. Аз умирам! Но ти жив ли си? Нова, ела! Не. Отиди на хеликоптера. Малък бръмбър! Там съм. Брат, той е пребозил мапа! Отстрани има 3-4 покрива. Виждаш ги в момента, нали? Тия пичове са пребозили мапа. Да, ама това са 3 покрива, не 4. Виж ги, бе! Брат, вие какви хора сте убили, бе? Те са били инвалиди! Не, Фокс, горе ти боди на ниско, по-нанизко. Виж, той дори не се опитва да бяга толкова, колкото да ме убие! Разбира си, те не се опитват да бягат, те се опитват да ме убият! Еми няма! Срещната сграда е това нещо. 7 човека и няколко са мобили се. Васе, върни се и погледни да. Има една дете. Васе, имаш само 7 кила, сори. Ми Васе, беше тотално размазани от мен от Фокса. Enjoy. Да, но аз поне убих Фокса, той мене не ме уби нито ти. Вместо мен. Амин, къде си бе? А, ето, оставите, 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 давай, качвай се! Нагоре, само нагоре в тази сграда, ебате Бойко! Той ще ни пази. Нагоре, виж къде! Идвам, идвам, идвам. Така. Ама то си ме троли по пр... Не. Фокс, къде си? Не знам, отгоре на сграда. Аз се махам от тук, защото е той човек, който се опитва да ме убие. Аз съм при някакво шимпанзе. Това дето е на Васил шимпанзе. Вижда Васил къде се метна от някъде. Демит. Да, там ли тази кача горе? Демит. Идвам при вас. Ох! Знаеш кой имам, да? Васил се пребива нещо. Предатора е вътре тука. Да знаете. Да. Добре. Поправи Васил. Аз идвам при вас, бе. Здравей! Динги, така. Не, след малко ще... След малко ще почна да псувам много яко. Ей, вие къде сте, бе? Той ми свали още 60 хелт. Това те тряска. Той сигурно има някакво мене, да убия демич. Ама не, той фърна пуканки и ме троли само мене. Здравей, маймунке! Какво казах? Видя ли? С пуканките. Тъпа, гадна! Тъпа, какво? Има отивам там. Бум-бум-ток. Ако паднеш тока, май умираш. Дале? По-скоро във водата, да е. В басейна с тока, ако паднеш, умираш. Водата се качва. Предатора ще се убива ли? Не знам, дано. Умри, бе! Не знам, скоро ще потънете под вода. Няма, до тука е. Мале, той я опуши всичко. Пак ти наркомана. You are the best. Чакай, има ли буре? Има буре. What is love? Значи този може да пуска песен. Някакъв танц или You are the best? Не мене, бе! Опа! Остави ми. Той се върна в къщичката си. Той просто иска да ви изгони от територията си. Той ще пази. Той просто иска да седи там. Умри! Гръмни! Пустош малка! Как да те гръмна? Няма да игра! Да, не убили. Това пич с въпросителната не спря да ни троли с тия пуканки и немалко пъти умрях от него или ми свали кръв.
Репортнал съм го, надявам се сапорта да се погрижат за него и от следващия път да нямаме проблеми. Надявам се епизодът да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!